В живота на една гимназия всеки випуск поставя своя следа. Випуск 2016 ще запомним, че това е випуска на юбилейната 2016, през която гимназията отбеляза 25 години от своето създаване. Завърши един етап от живота ви, скъпи зрелостници. Училищния. Вашето представяне в него е оценено тук, в дипломата за средно образование. За едни от вас тя ще бъде гордост и удовлетворение. И може би стъпало към следващ, по-висок етап във вашето развитие. За други тя ще бъде просто документ, който няма да показват с особена охота. Но за всички вас дипломата ще бъде връзката ви с спомените за училищния живот. През тези 5 години ние, вашите учители, положихме много усилия. Направихме всичко по силите си да ви придадем знания, умения, опит. Стремихме се да покажем кое е добро и кое е зло и как да го различавате. В борбата с пищовите и приписването искахме да ви научим, че трябва да разчитате на себе си и че без труд не се постига нищо. Випуск 2016 съхрани традицията на предните випуски. За постигнат много добър успех при дипломирането. Днес можем да се поздравим с много добри резултати от учебния процес. Дипломират се общо 137 зрелостници. Уважаеми млади хора, успехите са нужни на всеки, защото му дават самочувствие, удовлетвореност, сигурност в неговите възможности, защото му дават правилност на преценките и на поведението. Затова от мое име и от името на моите колеги ви желая да постигате успехи. И преди да завърша, искам да кажа, в този ден, сега и веднага, като излезете от тук, благодарете на вашите родители, защото да ви изучат в тези тежки времена е изключително трудно. Направете го. Честито дипломиране на всички и на добър час!